Развитието на ветеринарно-медицинското образование в България в максимална степен съвпада с развитието на ветеринарно-медицинския факултет при Тракийския университет, приемник на най-старото висше ветеринарно-медицинско образователно заведение – Ветеринарния факултет при Софийския университет Свети Климент Охридски. Идеята за създаване на висше ветеринарно училище възниква непосредствено след освобождението на България и особено след извоюването на нейната независимост. Нашия факултет е създаден през 1923 година с указ на Негово Величество Борис III по предложение на правителството на Александър Стамбулийски, земеделското правителство, няколко дни буквално преди министър-председателя да бъде обезглавен в родното му село. Той внася за подпис предложението на Министерството на образованието, което тогава се ръководи от професор Стояно Марчевски, и царя с указ постановява създаването на седми факултет към Софийския държавен университет, а именно Ветеринарно-медицинския факултет. За рождена дата на Ветеринарно-медицинският факултет се приема 11 май 1923 година, когато е конструиран първият факултативен съвет, съставен от трима редовно избрани преподаватели – професор Стефан Ангелов, доцент Грозо Диков и доцент Станко Петров. Започва изграждането на основните структурни звена – катедри и клиники. Първите години са белязани с много усилия и предизвикателства пред първостроителите за утвърждаване на учебен план, изграждане на основните структурни звена, разработване на учебните програми и особено за осигуряване на материална база. Първите преподаватели във факултета са български възпитаници на ветеринарните училища в Берлин, Лион, Виена, както и чужденци. Най-голяма заслуга имат немските професори, които въвеждат учебен план и модел, който е адаптиран към местните условия, и това се оказва изключително удачна форма. Със своята ерудираност и изследователски опит те пренасят образците на модерното европейско образование. Първите учебни занятия във факултета започват през летния семестър на учебната 1923-1924 година, а първият учебен план е приет на 12 януари 1924 година. Той включва обучение по 40 дисциплини с часове по теория и практика. От 1929 година започва попълнение на асистентския състав със собствени възпитаници, за които се осигурява усъвършенстване в западни ветеринарни училища и изследователски институти. Вторият етап от развитието на Ветеринарно-медицинския факултет е свързан с включването му през 1948 година в състава на Селскостопанската академия. Този период съвпада с започналото преустройство на висшето образование в България. През същата година за първи път във факултета постъпват чуждестранни студенти и се въвежда аспирантура като средство за подготовка на млади научни кадри. През 1951 година се приемат и първите аспиранти. Вече след като е сменена системата, на власт е отечествено-фронтовското правителство, тогава по примера на съветската образователна система в нашата страна се учредява Селскостопанска академия. Селскостопанската академия включва няколко учебни заведения и научни производствени учреждения. И тогава Ветеринарно-медицинския факултет заедно с Лесотехническия факултет, Зоотехническия факултет, който е създаден година по-рано, 1947-1948 година, Лесотехническия, Ветеринарно-медицинския и Зоотехническия факултет дават основите на Селскостопанската академия. Не просъществува обаче дълго пребиваването на Ветеринарно-медицинския факултет в академията и през 1953 година той е изваден от състава на Селскостопанската академия, тъй като ветеринарната медицина все пак е специфика. Тя е повече медико-биологична наука, отколкото типично аграрна наука.
И може би това са били съображенията така генерално. И 1953 година се създава на основата на ветеринарно-медицинския факултет, се създава самостоятелно висше училище. 6 години по-късно ветеринарният факултет е трансформиран в самостоятелно висше учебно заведение. Виш ветеринарно-медицински институт професор Георги Павлов. В началото той е съставен от 20 катедри, като се увеличава приемът на български и чуждестранни студенти, а измененията в учебния план са съобразени с настъпилите промени в селското стопанство, в това число и в животновътството. Това са години на подем на факултета, изразяващ се в модернизиране на материалната база, динамизиране на изследователската дейност, стабилизиране на преподавателския състав, разширяване на международното сътрудничество, най-вече в рамките на тогавашния социалистически лагер. Това се счита от много, така от по-старите генерации, от моите учители, се счита, че е най-плодотворният период от развитието на факултета, когато той е бил самостоятелно висше учебно заведение и наистина има една от 60-те години една много престижна класация на Световната организация по прехрана на населението ФАО, която прави едно класиране на ветеринарните училища в Европа и нашия факултет заема почетното 11-то място в Европа. Но наистина през тези години като самостоятелна образователна и научна структура факултета така успешно се вписва в европейската карта на ветеринарните училища. Разбира се, в края на този период, 72-а година, му се нанася един много сериозен плесник, един много тежък шамар. Това е когато го принудително ветеринарния факултет включват в тъй наречения НУОЖ. Възходът на учебното заведение обаче е прекършен след едно решение през 1972 година за създаването на научно-учебно обединение по животновътство, което да интегрира няколко научни института и висши училища по животновътство и ветеринарна медицина. Формулата се оказва несполучлива и само след 2 години това обединено звено е разформировано. Та една мега структура, която много бързо доказва своята неудачност и само след 2 години бива ликвидирана, но тогава пък идва следващия удар по факултета. Започва да се строи външно министерство на мястото, където е днес. И тогавашната власт питат какви сгради има на този определен за външно министерство терен в съседство и те им отговарят, има ветеринарен факултет и тогава ръководството на партията държава решава, казва не, в съседство с външно министерство не може да има ветеринарен факултет, да идват нали, овце, крави, това абсурдно съседство не може да се позволи. И това е, може би, повод, причините са по-сериозни. В същото време Стара Загора настоява много да има висше училище, да бъде университетски град. Местното партийно ръководство прави серия от постъпки. Най-напред, между прочим, са искали да се прибазира в Стара Загора Висшия минно-геоложки институт. Не знам дали слушателите и зрителите знаят това. И в последния момент, по повод на това изграждане на външното ведомство, Централния комитет на тогава на Комунистическата партия решава мести ветеринарно-медицинския факултет и зоотехническия факултет от София в Стара Загора и създава Висш институт по зоотехника и ветеринарна медицина. През месец май 1974 година тогавашната власт взима решение ветеринарно-медицинският факултет да бъде пребазиран в Стара Загора и включен в структурата на новосъздадения Висш институт по зоотехника и ветеринарна медицина, който през 1976 година получава статут на самостоятелно висше учебно заведение с 2 факултета – ветеринарно-медицински и зоотехнически. Пребазирането се извършва до 1979 година, като това са години на сериозни изпитания за преподавателския състав. Десетки семейства на преподаватели се преживяват много тежка
морално-психологическа криза, защото това са утвърдени учени, утвърдени преподаватели с семейства, с изградени жилища в София, нали, които отведнъж трябва да напуснат домовете си и да тръгнат за Стара Загора, все пак това са над 200 км. Идват, ако дойдат тук на ново място, базата, която се предоставя на факултета, са няколко училища. Това е днешната езикова гимназия Ромен Ролан, също математическата гимназия, тогава току-що новопостроена сграда, днешната математическа гимназия. За клинична база на факултета се предоставя бившата окръжна ветеринарна лечебница, която днес е преобразувана в Регионалната агенция по безопасност на храните. На тази база, дето се казва на гола поляна почти, в рамките на 2-3 месеца, само май месец излиза постановлението, октомври трябва да започне, 1 октомври учебната година, буквално за няколко месеца трябва да се организира прибазиране, особено за обучение на студентите в първи курс, поетапно става прибазирането. Много тежки времена, първите 4-5 години, докато окончателно се пренесе факултета от София тук, и той изпитва много сериозни затруднения в учебно-методичната работа. Блокира се и изследователската дейност, защото редица научни проекти са започнати в София, съобразени с местната научна инфраструктура, която е имало там. Отведнъж трябва да се дойде тук при почти липсваща такава. И тези години бяха изключително трудни. Въпреки това, през тези години продължава да се усъвършенства учебния план и да се модернизират учебните програми, да се правят научни изследвания и да се извършва лечебно-диагностична и консултативна дейност. През 1995 година с решение на Народното събрание е създаден Тракийския университет и Ветеринарно-медицинският факултет става част от него. През 2000 година в структурата на факултета се обособяват 9 основни катедри и 5 клиники по акушерство и гинекология, вътрешни незаразни болести, хирургия, заразни и паразитни болести. 8 години по-късно клиничният сектор се реорганизира, като се изграждат клиника за домашни любимци, клиника за коне и клиника за продуктивни животни, обособени в общ клинико-диагностичен блок. Днес Ветеринарно-медицинския факултет към Тракийския университет Стара Загора е водещо висше учебно заведение, призвано да обучава кадри по специалността ветеринарна медицина за нуждите на животновътството, контрола на храните, граничния ветеринарен контрол, а също и за гарантиране здравето на домашните любимци. В Ветеринарно-медицинския факултет се развива усилена научно-изследователска дейност, като преподавателите му си развиват идеите чрез разработване на научни проекти. Днес той е член на Европейското семейство на висшите ветеринарни учебни заведения, равноправен член, уважаван между другото член на това семейство, и нещо повече. Факултета след 2000-та година започна един тежък процес на подготовка за получаване на оценяване, на европейска оценка от Европейския комитет за висше ветеринарно образование, тъй наречената организация ЕКОВЕ. Тази подготовка беше много, много сериозна, защото при една предварителна визита на експертите от Европа, които ни посетиха в началото на новото хилядолетие, ни бяха много очаровани от това, което видяха тук при нас. Ние бяхме все още на старата база, държа да го припомня. Клиничната база беше все още в района на днешната агенция по безопасност на храните. Не беше изградена цялата база на факултета и ние получихме много, много тежки забележки. Наричахме тогава този материал, който те ни оставиха, бялата книга. В тази бяла книга беше написани доста нелицеприятни неща, нали, къде сме ние в Европа.
Хубавото обаче от тази проверка беше, че вместо да ни демобилизира, настъпи обратно мобилизация на академичната общност и на помощно-техническия персонал на факултета и в следващите години, в следващите така два мандата, по време на мандата начело с професор Динко Динев, а преди това и мандата, когато декан на факултета беше професор Йордан Николов, се извърши много работа, за да преобразим факултета в посока, че той да отговаря в минимум поне на европейските традиции и практики и на критериите, които са залегнали в стандартните оперативни процедури, които тази организация поставя пред нас. Днес факултета е с вече получена европейска позитивна оценка от 2015 година, ноември месец. Ние имаме пълно одобрение от европейските експерти за 4 години. Следващата година, 2019 година, пролетта ни предстои нова визита за нова проверка, тъй като това е един непрекъснат процес. Нали? Може да ти направят забележки, може да ти дадат пълно одобрение, но винаги си под наблюдение, винаги си под лупата. И така ветеринарно-медицинския факултет днес е под непрекъснато поставен под лупата на европейските експерти, които оценяват висшето образование в Европа. И това, че ние днес имаме пълно одобрение и че сме в клуба на най-добрите днес в Европа, нали, с пълно одобрение, не означава, че до година, нали, ситуацията ще бъде същата. Моля се за това да посрещнем експертите готови и да запазим отвоюваното до момента, но разбира се, има и много високи критерии, които непрекъснато се затягат, които непрекъснато стават все по-сложни и по-сложни. Днес факултета има 9 катедри. В продължение на 95 години Ветеринарно-медицинският факултет е подготвил повече от 13 000 студенти. Обучил е 550 ветеринарни лекари, които днес са негови посланици в 58 страни – в Европа, Азия, Африка и Америка. Ветеринарно-медицинският факултет е рожденото място на почти всички основни направления на съвременната ветеринарно-медицинска наука в България – и нашия добър продукт са студентите. Аз се гордея с нашите студенти. Да, ние приемаме на входа не най-доброто, което се приемаше във всичките тези 95 години, за които говорим с вас. Последните 10-15 години няма как да не ви спомена, че има тревожен тренд надолу в подготовката, която идва от средното образование. Тоест, ние на входа срещаме една генерация, едно поколение, с което е необходимо после много повече да се работи. Но въпреки всичко, ние запазихме това на входа да имаме някакъв вид конкуренция и тази година 3 човека се бореха за едно място за специалността ветеринарна медицина, докато знаете, че в други специалности все още търсят хора и не могат да запълнят бройките. Тази конкуренция за влизане във висшето учебно заведение е ползотворна от една страна. От друга страна, от вече четвърта година ние имаме обучение на английски език, имаме англоязична програма и идването на студенти от европейските страни, а ние имаме от страни като Финландия, като Ирландия, Великобритания, не само от Кипър, Гърция, нали, от съседните страни, но имаме от Ямайка, имаме от Сингапур, имаме от Малайзия и така нататък. Та, идването на студенти в англоязичното обучение се явява един вид конкуренция и за нашите студенти и това може би предполага един състезателен елемент и с надеждата, нали, да се самите те да генерират едно по-високо качество на образователния процес. Но иначе ние имаме прекрасни студенти, имаме много отлични студенти, много добри студенти, които освен, че добре усвояват учебния материал, който им се преподава, се включват и в научно-изследователската дейност, участват в различни научни форуми. Всяка година ние пращаме, например, в Истанбул на тяхната студентска научна
научна конференция, една група от 15-20 наши студенти, които да докладват научни разработки и на много други места. Така че и освен с научна дейност, те се занимават и учебна, научна, и с художествена, с спортна дейност, с което ние се гордеем. Нашите студенти наистина така ни дават на нас, преподавателите, мотивация и надежда за утрешния ден. Факултетът е организатор и домакин на редица научни конгреси, симпозиуми и конференции с научно участие. Издал е 59 тома сборници с научни трудове. А от 1998 година издава и собствено научно списание, което за своето 20-годишно съществуване се превърна в световен форум на българската ветеринарно-медицинска наука. Днес, 95 години след създаването си, Ветеринарно-медицинският факултет отстоява още по-солидно своето присъствие в духовната съкровищница на България и Европа. Когато зад гърба си имаш над 9 десетилетия, история, опит, себераздаване, любов, грижа, всеотдайност, куп прокопани нови пътеки, нямаш избор да не продължаваш напред с устрема амбиция за нови хоризонти, с още по-голямо сърце, поделени между професията и онези, които не могат да говорят езика на хората, но говорят с очите си, изпълнени с любов и благодарност.